Елате при мен, източникът на истинския покой. Брати и сестри, много често усещаме живота като тежест. Колко често вървим с свити гърди, с напрежение в ума си, с товар, който никой друг не вижда. Усмихваме се отвън, но отвътре не идва да крещим. Животът може да бъде тежест с напрежение и болка, но може да бъде и доста лек, ако живеем в надежда и упование в Христос. Исус знаеше, че човешкото сърце е изморено, знаеше, че светът предлага обещания за мир, но вместо това ни обременява с вина, с страхове и тревоги. И тогава той произнесе думи, които звучат и днес с невероятна сила. В Матея 11 глава 28 стих. Елате при мене всички оттрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. В последно време преводите пишат, които се трудите, което променя на значението на думата оттрудени. Но не е толкова от значение. Исус не казва само за онези, които работят тежък физически труд, но за всички нас, борещи се с греха, с съмненията, с скритите рани в сърцето. Тия, които носят товара на финансовите проблеми, на провалени взаимоотношения, на провалени мечти. Това сме ние, които се борим с сравнението в социалните медии, с тревогата за бъдещето за децата си, с страха от провал. Исус знае, Исус вижда всичко. Той нарича тези тежести с истинското им име – оттрудени и обременени. Псалмистът казва: няма покой в костите ми поради греха ми. Псалом 38.3. Това е напрежението, което може да ни съкруши. Но Христос протяга ръка за помощ, изразена с любов. Исус не ни заповядва, не казва трябва да дойдете, а нежно ни кани: елате при мене. Христос не стои с кръстени ръце. Той протяга ръце, прободени заради нас. Това е същата ръка, която изцели прокажения, която успокои бурята, която вдигна от смърт Лазар. Неговата ръка не е за да осъжда, а за да възстановява. Той казва: аз съм тук, аз съм до теб, ти си изморен, ела при мен. Ти плачеш в тъмното, ела при мен. Ти си разочарован от проблемите и живота, ела при мен. Неговата любов не поставя условия. Тя зове с милост и състрадание. Той не обещава празни неща. Не казва, че проблемите, тежестите на живота ще изчезнат. Но той обещава нещо, с което изпълва сърцата ни с надежда, нещо истинско и вярно. Аз ще ви успокоя. Не светът, не успехът, не богатството, само Христос може да даде пълно спокойствие. В Йоанна 14.27 казва: мир ви давам, моят мир ви давам, аз не ви давам, както светът дава.
Този покой не е бездействие, а мир в бурята. Това не е липса на проблеми, а присъствие на Бога в проблемите ни. Това е да можеш да стоиш спокойно в лодката, докато бурята бушува. Защото знаеш, че Той е там с теб. Това е увереност, че Той носи заедно с теб, с мен, с всички нас товара. Само трябва да Му се доверим и да Му позволим да ни помогне с товара, с тежестите на живота. Забележете, че Исус казва: елате. Това изисква движение. Не можем да останем на едно място. За да стигнем до Него, трябва да има движение от наша страна. В противен случай никога няма да стигнем до Него. Трябва да направим крачка към молитва, към вяра, към доверие. Когато в тежък момент коленичим и кажем: Господи, не мога повече сам, идвам при Теб, тогава започва истинското чудо. Братя и сестри, ако днес сте изморени, ако сърцето ви е натежало, чуйте гласа на Спасителя. Елате при мене. Не утре, не когато станеш по-добър, не когато подредиш живота си, сега, днес, точно тук, където си, с всичките си страхове, съмнения и провали. Просто кажи: да, Господи, идвам при Теб. Той е тук, за да ти даде покой, който светът никога не може да ти даде. Готов ли си да предадеш товара си на Христос и да приемеш Неговия покой? Нека се обърнем към Него с вяра и любов, защото в Христос има покой за всяко изморено сърце. Амин.